И точно тук два други продукта идват на помощ. Това са алоe вера и пробаланс. They start to clean the basic substance again so that nutrients and oxygen and also waste product can move freely through the basic substance again. Това, което правят, те почистват. Те започват да почистват основното вещество, така че да могат отново хранителните вещества да отиват от кръвта към клетките и съответно пък отпадните продукти от клетките да се извеждат към кръвта. And please, this is just one aspect of the whole story. И моля ви да имате предвид, че това е само един аспект от цялата история. It's easy to understand. It's a story you can tell to people. It's not the whole story. Лесно е за разбиране тази история, но не е цялостната картина. If you go to huge scientific databases like PubMed and you enter aloe vera, you get 4,500 different studies about aloe vera alone. Ако погледнете в датабазата, PubMed, it's one of the biggest scientific libraries online. Най-голямата научна библиотека онлайн, и ако въведете ключова дума алоe вера, ще ви излязат над 4000 проучвания за действието на алоe вера. You can find studies there that if you take aloe vera with your meal, you get more of the micronutrients out of your meal through aloe vera. Nobody knows why, but this is what's happening. От тези изследвания, например, става ясно, че ако приемате алоe вера заедно с храната си, това ще подпомогне усвояването на хранителните вещества от тялото. Никой не знае как точно се случва това нещо, но е факт, че се случва. And from a medical point of view, the maybe most important or most interesting aspect of aloe vera, it is anti-inflammatory effect. Anti-inflammatory effect. Може би от медицинска гледна точка един от най-интересните аспекти, ползи от алоe вера е противовъзпалителния ефект. Because inflammation is such a central starting point for all kinds of diseases, an anti-inflammatory effect that you take every day into your body really helps the body to deal with what's going on outside and the challenges of health today. Защото наистина възпаленията са сериозен проблем, с който тялото трябва да се справя. И приемайки алоe вера с такъв противовъзпалителен ефект, това наистина помага на тялото да се справя с предизвикателствата. And it helps us to understand why this plant is considered as one of the best healing plants in the world and is used since thousands of years and all over this planet. И това помага да се обясни защо това растение се използва толкова хиляди години и на толкова различни места по света. And of course there's much more to say, as my wife always says, plants are friends. Разбира се, може... So have a good friend in your life, and it could be aloe vera, is maybe one of the best plant friends you can have. И разбира се, още толкова много неща могат да се кажат за алоe вера, но, както и моята жена често казва, растенията са приятели и алоe вера е наистина чудесен приятел, който можете да използвате. So there are two major contributors to hyperacidity in the body. One is nutrition and the other is stress. Има два основни фактора, които допринасят за това в тялото ни да се наруши алкално-киселинния баланс. Единият е храненето, другият е стреса. So what you eat either produce acid in your body or base or is neutral. Това, с което се храним, или произвежда киселинност, или алкалност, или е неутрално. And we are wired from evolution to have 80% of the stuff we eat on the base side and only 20% on the acid side. И еволюционно така сме програмирани, че би трябвало 80% от храната ни да е с хранителни продукти, които донасят алкален потенциал в тялото, а 20% киселинен потенциал. So now consider what's all on the acid side.
И сега помислете какво обаче стои за страната на киселинността. All animal products, all the sausage, all the meat, all the fish, all the dairy, it's all on the acid side. Всичките местни продукти, риба, колбаси, каквото и да е местно, всички млечни продукти, животински продукти, All the bread, all the cake, all the stuff's made out of, I don't know the English word, but you know, Getreide. yeah, I know. Yeah? It's all on the acid side. Всичкия хляб, торти, всички зърнени храни, те образуват киселинност. And all the plants, which are friends, are on the base side. И всички растения, които са приятели, те са алкалната страна. So basically we are wired from our metabolism to eat plants, and every once in a while you have a mammoth or the tiger or something from the meat side. Еволюционно така сме били програмирани през по-голямата част от времето се храним с растителна, с алкална храна и от време на време, когато успеем с някой мамут или тигър или каквото там си ловим. Then you are well regulated, but for most people it's the other way around. They eat much more on the acid side and less on the base side. So that's why many people live in hyperacidity most of their life. За съжаление обаче вече при съвременния начин на живота за повечето хора го няма този баланс между алкални и киселинно извеждащи храни, така че сме по-скоро окислени. That's why base minerals are also friends that you consider maybe to marry. И точно за това алкалните минерали са добри приятели, които бихме могли да приемаме. So the support in regulation is of course only one part, another part is to secure the supply of all these minerals and trace elements, and of course there's always much more to say. Единият аспект на пробаланс, разбира се, подпомагането на алкално-киселинния баланс, а другият аспект е снабдяването с всички тези минерали и микроелементи. So if we would put all this together, we would have what we call the metabolic cure, this simultaneous support of the simultaneous support of the intestinal system. И събирайки всички тези продукти в една терапия, в една програма, имаме програма, която подпомага червата, черния дроб and the cell metabolism. И клетъчния метаболизъм. And because the time is over now, и понеже вече доста and I cannot say more, не мога да кажа повече, I wrote a book for you. Затова написах книга за вас. And in this book, you can read all the information and much more about the metabolic cure, about the health mission. И в тази книга има всичко подробно описано, всичко, което трябва да знаете за метаболитната терапия и за Health Mission. I hope easy to understand, as what I said. Надявам се, че е лесно за разбиране. It's all because of legal reasons, because NR cannot say this, I can. So, without naming the product, I talk about products. Разбира се, по правни причини няма как да назова конкретно продуктите на ЕЛАР, но говоря за продуктите и се разбира за какво говоря. And it's framed by considerations why it is a good idea to take care of yourself. И всичко това е в рамките на това, защо е добре да се погрижим за себе си и за здравето си. So I hope you get a little bit more inspired home, you take the idea of health with you in your heart and you spread the word outside to the people and you stay healthy and you are successful. Thank you very much for listening. И се надявам да си вземем в къщи пълни и мотивирани. Да вземете за себе си, за вашето здраве и също така да разпространите
предадете това послание на други хора и да бъдете здрави и да бъдете успешни. Very much. Thank you, Vic. And give her a big applause. She did a great job. Thank you very much. Give her a